Вече сме в дома на Магдалена Подгорска. Магдалена, здравей първо. Приятно ми е да се видим. Познаваме се с тебе така само по телефона. Водили сме дълги разговори, ако си спомняш, с годините. Все исках така да дойда да видя за какво става въпрос. По думите на баща ти, преди време имаше проблем с придвижването ти и свалянето от етажа до първи етаж и така нататък. Виждам, че сте намерили разрешение на този въпрос. Спомням си обаче, мечтата на баща ти тогава беше да се направи един външен асансьор, който да бъде пригоден за хора с увреждания. Защо това не стана факт? За асансьор тук при нас? Да, външен асансьор. Тогава не успяхме да съберем необходимите средства. Колко пари са необходими? 20-30 хиляди лева за външен асансьор. Ставаше въпрос тогава и за платформа по-скоро, аз мисля. Платформа и външен асансьор, за да може да се беше много скъпа, в хиляди левове. За да стане ясно на зрителите ни, ти с какво заболяване си? Мускулна дистрофия, пояс крайник, калпейнопатия. От коя година е започнало заболяването ти? Така, от кога си усетила, че нещо се случва с тебе? От 1997, мисля, че. Първата епикриза ми е от 1997. Какво почувства тогава? Какво? Първите симптоми са по-трудно тичане. И това го забелязва учителя по физкултура в училище. В какво се изразяваха промените, ми кажи? Трудно изправяне от клекнало положение. И тичането, по-трудно тичане, по-тромаво тичане. И с времето се задълбочаваше проблема. Ставаха ми по-трудни движенията като цяло и изкачването на стълби беше много трудно. Какво означава трудно? Болки ли изпитваш, невъзможност да извършиш движението? Слабост. По-скоро нямаш сила, за да го извършиш движението. А болки не съм имала. Какво казаха лекарите? И как установиха, че това е мускулна атрофия? Дистрофия. Тук бяхме в Сандански на лекар, невролог, доктор Методиев, който след като ми направи преглед, ни насочи към лекари в София и неврологична клиника в София. След което? Там постъпихме в клиниката за около 2 седмици. Бяхме в клиниката. И пак ми правиха прегледи, невролози, изследвания на кръвта, кръв, урина, електромиография, също изследване на мускулите това. И общо взето на тази основа ми поставиха диагнозата. Най-вече по външните, по прегледа даже. Най-много ми поставиха диагнозата. Как се движа, как хода. Самия неврологичен преглед ги насочваше към тая диагноза. И за жалост обаче се оказаха прави. Да. Оказаха се прави, защото на по-късен етап ние настоявахме и за биопсия мускулна, която да уточни типа на заболяването, мускулна дистрофия, защото съществуват много видове. И имам 3 биопсии, 2 от които тук в България, една в Австрия, Виена, и също и ДНК анализ имам направен тук в Майчин дом София. И е потвърден вече и типа, точният тип. По-нататък какво лечение ти предписаха лекарите? И казаха ли ти, че ще се задълбочава заболяването, ще прогресира? Да, те още с първото постъпване в неврологичната клиника в София
Ни казаха, че заболяването не се лекува и до 18 годишна възраст пациентите с това заболяване са обездвижени, сядат в инвалидна количка, което за нас беше пълен шок тогава. И въобще не го вярвах това нещо, че така ще се развият нещата, и те не се развиха така. На много по-късен етап аз спрях да се движа преди около година. Така че... Тоест не си влязала в ремисия. Не си влязала и в ремисия, между другото, както трябва. Ами от 3 години вече почти нищо не правим и затова има прогрес с заболяването, прогресира с годините. Каза, нищо не правим. Какво трябва да се прави? Масажи, физиотерапия, гимнастика. За поддържане да не се... Мисълта ми е, прекъснала си да правиш тези процедури или? Ами, имах масажист преди около 2-3 години, който с мен се занимаваше постоянно и ми поддържаше състоянието. Сега обаче? Сега обаче сме сами. Той ни напусна. Изисква се какво? Средства ли? Внимание от страна на държавата или какво? Какъв е проблема? Изисква се, че ние нямаме такива специалисти, които да знаят от каква точно физиотерапия и трябва да се прави. Нямаме такива центрове. Няма центрове. Да. Конкретно с такова заболяване в Сандански има ли други хора или въобще в областта тук около нас? Останалите градове? Не, за Сандански той имаше преди време, но това момче вече почина. И даже с него бяхме и съученици тук в гимназията в Сандански, но той отдавна почина. С това подобно заболяване на моето, тип Дюшен. Най-тежко. За областта не знам, не мога да ви кажа. Не познавам. Аз контактувам от София, знам хора, които имат това заболяване. Те на какво разчитат, на какво се надяват, за да се лекуват? Хората, с които контактуваш. Те са затворени вкъщи и не правят физиотерапия. Как решихте въпроса с придвижването и с комуникацията с останалия свят? Освен това, че интернет и сигурно в интернет седиш по цял ден, или? Ами, да, това доста време прекарвам в интернет. Се занимавам и с един онлайн магазин, който... Така ли? Да. Ще ни покажеш да видим. Козметика предимно. Но това изцяло аз съм си го издействала да се занимавам. Добре, интересува. Без никаква помощ. Това е твоя инициатива, нали? Моя инициатива, да, а за работа навънка в обществото невъзможно е почти това. Защото Социалното министерство от години наред парадира пред целия народ, че се прави всичко възможно да се интегрират хората в неравностойно положение. Да. Да или не? То само това се говори, че се прави. Но не е реалност. Отношението на община Сандански към тебе конкретно, към твоето заболяване, какво правят? Идват ли да те виждат? Посещават ли те? Интересуват ли се от твоето няма отношение. житие? Няма отношение към проблема. Социална служба? Не. Социален работник имаш ли? Не. Как не може да нямаш социален работник? Имаш как? Не може да нямаш социален работник, който да идва тук да те посещава, да те пита как си, какво си, от какво имаш нужда. То може би да се води фиктивно, че имам, но мен никой не ме е посещавал тук вкъщи. Да ме види как съм. И от какво имам нужда. Добре. Така, разбрахме, че в интернет седиш повече, контактуваш с хората, обаче на какво се надяваш по-нататък? Какво мислиш да правиш? Ти си млад човек. Какви перспективи има пред тебе? Нещо начертано? Не виждам перспективи. За развитие. За развитие.
Добре, дори трябва ли човек... се чувства много потисната от факта, че навън като изляза и почти никъде не мога да влизам с инвалидната количка. Няма достъп абсолютно никъде. Това нещо ме потиска и се чувства много различна. Излишна? Излишна, абсолютно, да. В кои обществени сгради не може да влезеш, спомени? Стоматологична поликлиника, другата поликлиника, която е... Има рампа, но там, където има рампи, те са нестандартни и на практика не могат да се използват. Дори за придружителя е трудно да ме избута по такава стръмна рампа. Общината също няма достъп по етажите. Майката и бащата на народа, общината. Да. Мобилните оператори, банки, пощенска банка, С която работиш? където имам и банкова сметка. Налага ми се да си тегля оттам пари, налагат се и други... Добре, като отидеш, как процедираш? Как си получаш? Винаги, значи, за да стигна до банкомата има стъпало, което е непреодолимо. И винаги трябва някой друг да моля да ми тегли пари или пък да сменям, да търся други варианти. Други банкомати, достъпни и така нататък. Да не говорим, че банкоматите са на по-високо ниво, т.е. те не са пак по стандарт. Приспособени, да. От седнало положение човек е малко трудно пак да ги достига, да речем. Аз се справям. Обаче има хора, които не биха могли да се справят. Искам да попитам родителите на Магдалена, след като разбрахте диагнозата, как приехте факта, особено майката ми интересува? Както за всеки човек, така и за мен това е много... Просто не можех да го приема в началото. Трудно. Много трудно. Дори си мислихме и направихме, разбира се, всичко, каквото е по силите ни. Мислихме си, че тя ще се оправи. В смисъл, че ще се излекува. Да. Че това е нещо грешка на медицината, че грешно са ни поставили диагнозата, че не е тази диагноза. Това е нормална реакция иначе на човешкия организъм, първоначалната диагноза да не я приемаме. Не. Категорично. Не ни си иска да е така, обаче, защото тя се е родила здраво дете, без никакви проблеми до 13 годишна възраст. Тя дори не е карала настинки сериозни. Обяснението на лекарите е генетична промяна ли? Да, абсолютно. Те твърдят, че това е генетично и се унаследява. Ние имаме и син, момче, което е 1 година по-малко от Магдалена. То е абсолютно здраво. А по принцип това заболяване се предава на момчетата. По-скоро те го наследяват. Имам заснети такива случаи, знам деца, а тя е момиче и при нея се развива. Но с раждането имаше един израстък на прешлена и като диагноза менингоцеле го водят окципитално, менингоцеле. На 1 месец ни изпращат в София за операция. И го премахват. Бебе на 30 дни. И след това твърдят, че това няма нищо общо, нали, с заболяването. Медицината не приема, че може от това да е получено някакво усложнение. Отделно, ние като постъпихме в клиниката на 4-ти километър, ни поставиха диагнозата от прегледа и там техни си изследвания, някакви, нали, кръвни и така, мускулни. А се оказва, че има малформация на шийни прешлени. Обаче чак след 4 години ни правят тази снимка на гръбначния стълб. Ние изобщо не бяхме доволни от приемането в детската клиника неврологична 4-ти километър. Белопитова, доцент Белопитова ни беше шефка на клиниката тогава. От един преглед, от една походка, никакви други изследвания, 20 дена лежане в клиниката е така по цял ден да се чудиш какво да правиш. Детето си беше, ходиш и това беха първите оплаквания. Тя с забавена походка ходиш и си качваш и си стълби. Въпросът тогава, ние изобщо не бяхме доволни от клиниката. Това беше 97-та, след демокрацията, пълна анархия. Доктор Янков, лекуващ лекар на Магдалена, млад, направи от една походка и направи диагнозата
и си замина на специализация в Америка човека и ги остави 20 дена. След 20 дена ги прибирам аз от София и никой не се е интересувал повече от нас. След, не знам, 1 или 2 години вече, защото болестта действително започваше да прогресира. Тя за 1 година прогресира болестта. Детето беше в 7-ми клас, езикова гимназия в Благоевград с много Добри оценки. Тя отличничка беше, с намерение, с нулевата година, с амбиции много големи. До ден днешен тя е много борбена. 17 години се бори с тази болест, която ние изобщо не я повярвахме в семейството, защото това не е наследена болест. Ние нямаме наследствена болест. И трудно изкара 8-ми клас, нулевата година, нали, вече болест, тя до тогава си ходеше, но вече болестта за 1 година я сваля и не мога да качва стълбите, тя не може, аз всеки ден я карах. Нали, взимах от Благоевград, карах я да завърши годината и така прекъснахме нейното обучение. Но най-вече от медицината аз искам да кажа, че ние изобщо не сме доволни. Това е след демокрацията. Това беше, лечение, това трябваше, никакво лечение, това трябваше да се направи най-малкото биопсия или някаква снимка на гръбначен стълб, еди какво си. Те нищо не направиха. След 4 години. След 4 години аз започвам, защото вече аз не вярвах това нещо, че ще стане с нашето дете. Че ще стане така, че да не може да се движи. И вече ние като родители се побъркахме, да се казва аз, седмица по 2-3 пъти в София. Не е мало неврохирурзи, не е мало невролози и насекъде съм ходил. И само като ти видя, че си бил в 4-ти километър и еди, кой си е служил диагнозата, доцент Билпитов, се е разписал докато завеждаш отделение, всичко е ясно. Никой не ти обръща внимание. Само взимане на пари и си заминаваш. Това беше София. Докато дойде време да настояваме с помощта на този човек, който го изгубихме преди 2 години. След 3 години човека, който се е грижил и не ми е взел 1 стотинка. 12 години този човек се движи. Рехабилитатор, да, рехабилитатор. Самук човек, но имаше някакви данни от източна медицина, той се занимаваше с нея. Нито ни са предлагали някакви центрове, нещо. Изобщо държавата нищо. Само ни казваха, като идем упражнения трябва да правите, единствено упражнение, нищо друго. До ден днешен, къде да съм бил. А къде да се правят тези упражнения? Ми в къщи да си прави. Само вкъщи. За центрове не се говори. Само за вкъщи да се прави, да се поддържа и да чакаме да легнем вече, да се обездвижим и да мислиме за ония свят. Това не е положението тук. Красива държава. Да, това е. До ден днешен това е положението. Където и да отида, само такива разни по телевизията. Не знам как ги намират такива измамници, да идиш да ти вземе 50 лева и примерно и да ти каже толкова масажа, много масажа и в един момент пак си оставаш на улицата, въпреки това рискуваш, търсиш пари, гладуваш, заплатите там, ето аз съм от 1 април съм вече без работа, до сега работех, заради нея се принуждавам вече, защото 1 година детето, 17 години се бори с това заболяване и още не се е предава, още си живи и виждате каква е красива, хубава. Не, че ми е дете. Не можеш в първи момент, като го видят на улицата, не могат да познаят, че е болен човек. И само го оглеждат с скутера, който благодарение на вас преди... Не, това е излишно да говориш. Добре, няма значение. 5-6 години мога да го скъсте там. Намерихме да се движиме, иначе бехме си чисто загинали. Бехме откъснати от света. В къщи и това е. Не можех да се свалям по стълбите, разболях се аз мускулна дистрофия на 1-ви етаж, асансьор. Чакай ти мускулна дистрофия, всеки вече мускулна дистрофия. Извинявам се, обърках се. Дискова херния здобих, не мога да я нося вече. И от тук, оттам търсим начини, някакви приспособления, които са много трудни да се намерят. Едно, че са трудни и то на такива цени, които ние не можем да си ги позволиме. Точно това е. Спомням си един разговор преди 5 или 6 години беше и за това споменах този външен асансьор. Да. Вие имахте намерение да се обърнете към община Сандански и община Сандански да направи такъв асансьор. Защото на Запад, в западните цивилизованите страни, които ни ги дават за пример, винаги, когато има такова тежко заболяване и лицето живее повече от 1 етаж нагоре, веднага се прави външен асансьор. И това е роля на социалното министерство, това е роля на държавата в случая. Не знам общината няма обвиняваме чак толкова много. Държавата абдикира такива неща. Защо? Ама ви сега, много лесно се съгласяваме с това, държавата абдикира и приключваме разговор. Защо да не се борим? Защо държавата да не кандидатства по някакъв европроект за изграждането на... Ето ще ви кажа, например.
В Гоце Делчев, в читалището е направен външен асансьор и този асансьор е спонсориран от Министерството на труда и социалната политика. Хубаво е, защото това е обществено заведение, което трябва да бъде посещавано от хора с увреждания. Всички, да. Но това е единичен случай в Благоевградския окръг. Хубаво го посочвате Гоце Делчев, но ето примерно нашия културен дом, град Сандански, аз с нея не мога да отида на театър, аз я нося там. Стълби, вътре да не говоря навсекъде. Знаете как е центъра на Сандански и културния дом. Нямаме никакъв достъп до там. Как да отида аз с нея? Добре, Ето, и мало е случай концерти, друго, трето не мога да влезем. Защо не се намери един човек по-смел да съди една община, да го съди един път за винаги да се знае? Аз хващам двама адвокати и никой не иска да ми водят дела. Не ти. От какво се плашат? Смисъл, да, аз Магдалена е ги длъжна търся. да... Не, Значи ще нейно призова, желание. аз ето използвам момента да призова, ако има някой адвокат, който да има смелостта да заведе дело за недостъпна среда и да осъдим една община в края на краища да се види, бе. Какви са тия, кое е това примиренчество в нашата аз не мога да разбера, пада ти се една количка, полага ти се една количка и сега в момента аз търся количка. Имах близък, който е болен човек, той не я използваше, рингова количка и в момента си я взе от 2-3 дни, оставам без количка, където ми се налагаше, точно в такива ситуации, където нямам достъп с другата количка, която го имаме, имаме автоматична, такава електрическа, с нея не мога да се качим навсекъде, тя е 7 см висока, достъп в Сандански на много, дори в парка не можеш да отидеш. Заобикаляш, ето, ние живеем точно на стадиона, не мога да отидем напред, трябва отдолу да се върнем през центъра и покрай това е да отидем, да речеме в парка на езеро и така нататък. Та мисълта ми е, че какво е това нещо? 10 години взел съм, аз и нямам право на количка. Единственото нещо, каква е тая количка? 10 години. И мето, това е евала за тая количка. Сега тая количка рингова, като се наложи аз да отида да я кача в поликлиника, не еди къде си, на стълбин, налага ми се някъде да слеза с нея, лошо време, не можем с скутера да се движиме, трябва да взема да я придвижа, да отидем на козметик, днеска се налага да отида, аз там не мога да влеза в салона, защото с тази електрическа количка не мога, трябва да я сложа на рингова количка. И сега държавата ми дава на мене 10 години, аз да чакам след 10 години да взема друга количка. Толкова ли е, не може да осигуря на тия хора два модела количка. Една такава. И особено при нея... Може, разбира се, че може. И особено при нея, като тя е човек, който е адекватна, много добре развита, борбена, иска да се движи, иска да живее, иска да е в обществото, между хората, между младите хора и не можем ние да отидем. Трябва да ти кажа, между другото, дългогодишните си контакти с хора с увреждания, до сега един не съм видял да е казал, омръзнал ми живота, не искам да живея. Всеки се стреми към нещо. Всеки има някаква цел, всеки има някакви мечти за осъществяване. Обаче, когато се сблъска с бариерата, голямата бариера, държавата, именно. И вече оттам започва да дава назад. Защото законите, които се пишат за хората с увреждане, се пишат от хора, които нямат халхабер от тези, от съществото на заболяванията, от проблемите на тези хора. Ето за това попитах Магдалена, колко пъти социалният работник е дошъл да я види. Ти знаеш, че те са задължени поне веднъж седмично да идват. Да виждат за какво става въпрос. Има ли промяна в обстановка? Има ли това, че тук при вас е направена една прекрасна обстановка, всичко е вашата добра воля? Борба, живот. Ние се борим цял живот с това нещо да го постигнем. И съм го дал аз това, че съм го направил, това половината. Това, което трябва да свърши държавата, го вършат хората, които покрай болния започват да се разболят в края на краищата. Ние почти сме разболяли сме се вече и ние. Никой не те разбира, никой не те разбира. Никой. Човек не може да издържи. Силата е голяма, никой не те разбира, никой не може да те... Уморяваш се в един момент. Уморяваш се, тръгваш от тук, тръгваш от там. Ние първите 5-6 години не бяхме спрели в началото на заболяването. Това беше София, това беше ходене навсекъде, мъки, нагоре, надолу. И в едно положение всичко беше... Не вярвахме, търчехме нагоре, този професор ония, изследвания, ето най-много ми тежеше, че не ги направиха тия изследвания. След 4 години аз отивам да си плащам да правя това изследване, не е скенер, а ядрено-магнитен резонанс, където да видим нещата и вече един професор ми казва, че нещата са изпуснени. По-добре вика, не рискувай да го оперираш, защото може да стане... И затова си мислим, че на нас самата медицина не остави така.
Нашата мускулна дистрофия е придобита за мене. Да. Тя не е наследствена. Тя е придобита. Защото не се откри на момента, това трябваше да се направят. Тия снимки, шийни, прешини, изкривяване, кой както я види и като я пипни. Аз като и направих на 4-ти километър, първия скенер на шийни прешини, докторката се хвана за главата. Тая, която ни направи, на нас като родители ни направи впечатление, че тая докторка, като направи това нещо, ми казва: вие досега не сте ли го снимали това дете? 4 години след заболяването. Като абсолютно здраво дете, никакви проблеми до 12 години. Как се справяте с придвижването от етажа до първи етаж? В момента, преди 2 или 3 години, събирахме помощ. Аз мисля, че тогава пак с тебе мисля, че говорих, вие ми предлагахте, но аз тогава не се съгласих, не исках да правя показност. И по наша инициатива с съпругата направихме така, че между приятели, близки, познати, сложихме на 1-2 места кутии, най-вече там нейни колеги от общината. Нали, тя работи в такава сфера. Дарения. И събрахме сумата, за да го купиме това приспособление. Италианско. 7000 лева струва това приспособление. Добре, ти ли се струват скъпи тия неща? Много скъпи ми струват. Ето сега искам да го купа тази рингова количка, аз трябва да си дам заплатата и после да гладувам. Как да ги дам тия 500 лева? Една най-елементарна количка. Казахме, ще го решим, този въпрос с ринговата количка. Няма проблеми, но ето в момента това ми е нужда. Това беше преди време за стълбите. Не можахме да осъществим мечтата с асансьора. Трудно положението, много скъпи, пак така 20-30 бона. Те има и такива вътрешни седалки, които се правят по стълбището. Но са още по-скъпи, 25 000 бяха, 30. Все такива суми. Да съберем такава сума. Цени, които не мога да ги събереш. Ние трудно събрахме тези 6000 лева. Защото ни направиха и отстъпка хората, иначе 7000 струваше. Направиха ни отстъпка там фирмата. Тук завод Превързочни, където съм работил аз там 13 години, те ми дадаха 1000 лева. Който вече не съществува. Който вече е унищожен, не съществува и така нататък. Има една част от него. И така, с близки хора, познати, събрахме парите и закупихме това приспособление, което в момента вече... Ако трябва да обобщим нашия разговор, хората с увреждания са оставени да се спасяват на самотек. Това е истината. Да, само семейството. Каквото може. Семейството и... Ако може, ако не може... Ако не може, направо загиваш. Това е. Ако са хора, които не могат да се справят с тези проблеми... До кога ще продължава така? Това ми интересува. Всеки ден се говори и сега наскоро по телевизията пак гледахме по BTV или беше по Нова ли, майки с увреждания отиват, протестират, защото действително, че тези деца, те са малки. Ето, моето вече дете е на 30 години, то от дете стана, за мен пак си ми е дете, 30 години, 17 години се борим с тия проблеми. В смисъл такъв, борим се, но не сме направили нищо. Хората вече се дигат, защото действително тия деца трябва да се обслужват. Трябва да има специализиран. Аз се карам от вкъщи докторка да прави масажи, тя ми вика: аз ще ти направя това. Това дете има нужда не от 10 масажа, има нужда всеки ден. Всеки ден да й се прави рехабилитация. Айде да не е всеки ден, да речеме в годината. Да се прави една дългосрочна програма. Да има програма и аз да не се притеснявам, че трябва да плата на еди кой си вкъщи 40 лева, да има нещо, такива центрове, където да ги поемат тия неща и дори да дадеш някаква част. Интересно ми, че да вие живеете до балния санаториума тук. Тук няма ли так? Добре, няма ли там рехабилитатори, такива работи? Има с курсове. Тези деца се нуждаят от специална рехабилитация. На нея не може да се направи масаж, който се прави на човек с инфаркт или с суд, раздвижване. Нейната мускулатура е по-специфична. Аз така го разбирам това нещо. Не, така си е точно така. Да, защото този мускул се уврежда по един начин, докато другите с инсултите, хора, нали, които страдат пак от такива някакви инвалидности получават, това е съвсем различно. И затова за нея трябва, и въобще за такива болести си трябва специализиран рехабилитатор, който да е... Аз, доколкото знам, в България въобще няма такива. След разговора с родителите те разбрах, че и те са се уморили хората, между другото, да се борят с администрациите и с отношението на държавата към хора с увреждания и такива специфични заболявания като твоето. Ти какво мислиш по-нататък да предприемеш като действие, за да може да се подобри твоят статус на живот? Освен това, че полагаш някакви усилия да развиваш някаква търговия тук от къщи по интернет. Но това не може да помогне, по-скоро хоби, отколкото да те подпомага. Какво ще правиш? Караме да се чувствам добре, полезна. Окей, това е добре. Това е много важно. Добре, обаче не те ли обижда, че държавата ти обърнала гръб? Обиждаме.
Общината ти обърнала гръб. Те въобще не идват тук да те питат, дай да направим нещо, дай да видим сега, момиче, да се движиш навънка из света. Сега започва да се оправя време. Как ще излезеш навънка ти пак? Баща ти, това приспособление, дето са купили, това е добре. Но 7000 лева не може ли общината да отдели? Да отделят тази община от бюджета, да каже, чакай да видим тук. Едно такова момиче е красиво, заболяло. Не. Не можаха да отделят. Гадно ти е, нали? Да. Карате да се чувстваш излишен, майка му стара. Не, наистина е така. Да. Излишна се чувствам. Не само от общината, а и в обществото не се чувствам много добре. От отношението на хората. Как ще я караме напред? Живота е много дълъг, да знаеш. Ако седим така и мълчим, И аз се чувствам изморена вече, ама ще продължавам напред. Да призовем някой адвокатска колегия. Ще видя, аз трябва да помисля малко по този въпрос. Какво може да се направи в края на краищата, ако... И трябва да се съди съда на първо място. Защото те също нямат. Да се съдат в края на краищата. Има такива случаи. Съд се осъжда себе си. Ще се осъдат. След като ще отидем да им демонстрираме, че не може да влезеш. Ето, искаш да ползваш техните услуги, примерно, не дай си Боже. Нещо се наложи. Наложи се, нещо не може да влезеш. Да. Ще остава въпрос отворен. Много ти благодаря, че беше откровена пред нашата камера. Сподели някои съкровенни твои неща, които малко хора се престрашават да седнат и да ги говорят. Но въпреки всичко, горе главата и ще се борим. Оставям въпроса отворен. Разчитам на семейството си най-вече и на себе си. За борбата за напред. За наше най-голямо съжаление. Да. В другите страни разчитат на държавата, ние разчитаме на семейството. Да. Започна да се занимава съжаление, с така. социалните. Че ще отвори В фирма. момента, да, понеже имам и фирма, за да е всичко точно. Социалните добавки. Да, значи тези пари, които се отпускат за отопление, мисля, Да. са спряни, да. И се осигурявам, здравни осигуровки плащам. Ти си плащаш здравно. Това е престъпление. Не, това е престъпление. Да, при положение, че съм осигурена. Нещо, което не е верно. Как ще ти плащаш здравни осигуровки? Ползвам някакви привилегии, но все пак плащам. 34 лева на месец 34 лева, да. И за това, че си отвори фирма и спряха социалните помощи. Това е, не знам. Възможно ли е при 200 лева, нейната пенсия е 200 лева? С чужда помощ е 200. С чужда помощ. Това не е нормално. С чужда помощ си... На мен ми звучи абсурдно това. Човек, който иска да се развива, който иска Потресен съм. Уважаеми зрители, показах ви нагледно какво представлява нашата държава в случая. Какво представлява отношението на общината към един човек, млад човек, красив, с заболяване. И то, айде сега, специфично заболяване, да кажем, че е специфично заболяването. Обаче, така ли трябва да бъде? Какво правим?